Стартът на майските дни на културата Сливенски огньове 2014 бе даден на официална церемония на Гергьов ден, състояла се пред паметника на Хаджи Димитър и сливенските възрожденци Панайот Хитов, Добри Чинтов, доктор Иван Селимински, доктор Георги Миркович, Сава Доброплодни, Георги Икономов, Иван Добровски и Антон Иванов. Ученици поднесоха на паметника на сливенския войвода гирлянда на славата. Символният огън бе запален от певеца Панайот Панайотов и кмета на Сливен Колю Милев. Гост на церемонията беше председателят на парламента Михаил Миков. С изложба на художника Светлин Русев започна възродилата се традиция майските дни на културата Сливенски огньове 2014. Гости на церемонията бяха председателя на Народното събрание Михаил Миков, народните представители Десислава Танева и Деян Дечев, както и областният управител Корнелий Желязков и творци и много граждани. Михаил Миков пристигна в Сливен за откриване на изложбата на академик Светлин Русев в зала Сирак Скитник на художествената галерия. Изложбата бе първата проява от майските дни на културата. Кметът Милев изтъкна, че през последните години община Сливен направи немалко, за да възкраси Сливенски огньове в съвременните реалности. За трета година като кмет на община Сливен имам честта да открия майските дни на културата Сливенски огньове. Няма да скрия, че вълнението, което изпитвам днес, е не по-малко силно от предишните години, когато заедно на този площад палихме символичния огън на нашите празници. Само заради имена като Константин Константинов, Елисавета Багряна, Радой Ралин, Дамян Дамянов, Станка Пенчева белязали Сливен с творчеството си и сме длъжни да развиваме традицията на нашите празници, каза още кметът Колю Милев. По неговите думи, Сливенски огньове винаги е било събитие с национален характер. Една от културните мерки на Сливен. То е знак, че тук не само се пазят традициите, но се създават и нови, които са източник на бъдещето ни. Защото в Сливен продължават да се раждат, развиват и доказват творци с национална и световна популярност, които не спират да черпят вдъхновение от родният град Сливен. Нека посветим майските дни на културата на тях, каза Милев. На площад Хаджи Димитър от 18 часа на две сцени се състоя концерт на художествени детски състави от Сливен и на ансамбъла за народни песни и танци Сливен с художествен ръководител Магдалена Луканова. Поздравителен концерт за сливенци изнесоха и Миро, както и Панайот Панайотов.